Hello, ladies and gentlemen of YouTube, this is Georgie. Извините. Здраво, господин Каспаричи от YouTube, е Georgie. Боже, чудо. Не, ако ще мислите, ова е нов мод. Ще да се пикна на... Не, почакайте. Вака. И така мога да ви покажа. Имам направено Jurassic Park. Ей. Ево вака. Гледате го? Гледате го? Ево ако правя. Пише Jurassic Park. Да. Ова е Брут. О, да. Направено по големи каси. Да. Да. Много имам оставена какво ще си е. Кафе за трицератопс. Да. Хотел. Хотел, кажем за то. Тирекс. И днеска ще работиме... Що да работиме? Мислам... Да. Вече виците. Благодаря, сакам да направим кучерче за кучинце. Овде е калака. О, имаме вече кучица. Седи. Извинете, немам кажа на някакво работи да правим во време. Кучинце ще се става да изключвачиш. Днеска много не съм разположен, ама съм разположен за видео. Това ще ви го кажа. Иди сири. Само си видео, чета опера. Знаеш колко е... И може да летам, ей! Мислите дека падва, ама не падва. Оп! Нищо. Птеросаурси, ей! О, боже! Гледате? Чекайте. Хай беше. Хайде. Хай нищо се случи за на компютър, нямаш. Чуден не. И пак ще видя маличко видео. Мой големо сега да се... да имам. Че... Ето. Малко повече. Вода. За тия шо се прашувате шо е ова, ще ви кажем. Мисля за плесиосаурус. Няма да се започне защо е това плесиосаурус. Значи е сигурно не е видно тирекс. То е фактически воден диносаурус. Треба две вакси, по две. Много съм изненаден. Немам правено видео за ООО. Много. Последно видео ми беше второ. Так. И последната постъпка... Овца. Видите, що е овца, ама ова не е диносаурски мод. Не! Ха-ха!
Evo. Srivamo trajno ovo. Много интересно е. Тън. О, да поблокирам. Уж. Чекам. Вечер е. Важно се взема в кревет. Право. И че бидем вратени в момент. Само да се наспия. Още ovo. Не директ. И намаме. Тук близко. Шопър-Шондек. Национален парк. За животни ще се опасност. Така е. Вулкани. Ново имат. Мисля. Имам гледането. Да, имат. Ево. Силиче е далеко, видео, дека. Това е близко. Около една секунда си тука. Малко спава. Айде, що се прави? Ако некои ти речете, да не ще прави. И не нещо рака друго. Да ви кажа сега нещо. Се въртите. Знам. Ето. И вака влезиме, ей! Шо светот? И благодарам за гледanje пригари. Ова е Джорджи. Чекай, пресиваме. Чуйте. Куче. Му давам коста и е мое. И ще се видиме другия път. Чао, куче.